Чертаки от Франко. Да не казваме кой. Дай малко така. Колко ти слушам от това? Това като някаква земка. Само като види обектив. Стъпи! Айде, бране! Айде, стъпи, де! Малко това, онова. Така е. Дай да видим плейбой малко. Сега. Дай поиграе малко за публиката. Айде направи малко хубаво. Няма. Нощ с касака обета направиш тук. Дай сега. Нека другите да видят. Изморих го с нощи, 4 пъти го тъках. 4 пъти. Измори се. Виж как му става хубаво. Спомените веднага ме хубаво. Устата пак е солена. Много е хубаво тук. Чувам ли риве, колеги? Нали ловихме с нощи? Колко фанати. Одихме всичките въжета и живарни. Не слага. Бране! Обърни се, покажи маймунското да почервено. И то вчера си... Като наведе да ми взема маймунка. Снайпера. Вчера се надупи, соли си гащи до колене, че това маймун. Вика, мацака, вика така прави. Научил си го. На мурафеци. Бял бълчушки задни.